които ни помагаха тук, защото те бяха толкова много. Аз лично смятам, че това, че толкова като огън се разпространи Пайдал-Джин в България, беше защото ме натупаха едно хубаво през март и това отприщи нещо. Защото аз никога не съм правила такива неща, не съм имала желание да правя такива неща. И затова искам да благодаря на целия екип, на всички, които изведнъж се появиха като някаква миракъл, като чудо тук. Така, има хора, които не са тук и ще им благодаря. Първо искам да благодаря на брат си. Ние само една година разликата, много сме се карали, много се карахме и продължаваме да се караме сега. Просто змии и гущери излизаха през това време, но наистина много ти благодаря, че си до мене, че правиш, просто ми помагаш в абсолютно всичко и винаги до мене и винаги ме успокоява. Благодаря на Дианка, която е най-добрата ми ученичка до сега, но също ме учи на много други неща и тя е точно спокойната в нашия тим. Благодаря, Дианче. Благодаря на Весела, не само, че съгласи да превежда книгата, но се съгласи да бъде тук, въпреки че ми каза, че няма опит с превод така на глас. Все пак го правеше винаги, когато я помолих. Благодаря, ни помагаше всичко. Благодаря на моя баща за всичко, което ме е научил. Всъщност, аз това притеснение не съм го взела от него. За съжаление, има неща, които не съм си взела от него, от майка си съм взела. Но той ми е голям учител и винаги ме подкрепа. Каквото и да започна, той винаги е бил до мене. И сега отново за, не знам, 100-ни път отново ме подкрепя. Благодаря ти, тата. Тук искам да благодаря на всички. Ако взема да изброявам, сигурно някой ще пропусна, но толкова много хора ни помагаха. Аз всъщност се проявих не като добър менеджер, защото много неща тичах и ги прави сама. Това не е менеджерство. Аз знам, искам да стана по-добра и ще стана един ден по-добра. Много неща тичах, но хора всъщност се сещаха и идваха и ми помагаха. Благодаря на всички. Със сигурност искам да благодаря на Елка, защото тя просто стъпи. Тя може би ще си каже кой други са и помагали. Защото не знам, не мога да изброявам всички, да не обидя някой. Искам да благодаря на всички, които ни благодариха и на всички, които се оплакваха. Защото оплакването също е добро, защото ни показва какво трябва да възстановиме. И искам да се извиня на всички, които съм обидила и да простя на всички, които ме нараниха, защото аз бях много пъти наранявана, но това си е мой проблем. Натиснаха ми копчета много хора тук, но ви прощавам на всичките веднага за винаги. I want to thank everyone who helped us, personally me, with everything which we did here in Bulgaria and in this workshop. First of all, I want to thank my brother. My brother, we are only 1 year apart. We always fight it when we were small children, and now even more during this organization. We were shouting at each other regularly, but he is always by my side. He is always helping me. I know that he loves me dearly. I love him dearly, and he's amazing. I want to thank Diana because she's my best student in Bulgaria, but also she is this part of the team, which is so important. She's calm. She's always calms us down quite quickly, and I can learn from her a lot. Thank you, Diana. I want to thank my father, my dad, because he was always by my side, whatever I start ever in my life, and he's my example how to live my life. Thank you, my dad, my father. And I want to thank Vesela. I want to thank Vesela. Because she agreed to translate half of the book, and she agreed to be here, although she told me clearly that she's not good in translating
orally, but every time when I asked her to be here, she did it. I actually forgot in Bulgarian, but I want to thank everyone who helped with translation also. Thank you too. I want to thank everyone from this group who stepped here and started helping us. I understand, I could see in this seminar that I'm not a good manager because I was rushing and doing a lot of things by myself instead of appoint different people. But what happened is that a lot of people started helping me. Actually, I think that exactly because in March I was like slapped very well from head to toe, that's why some energy opened and all these miracles started happening in Bulgaria, and Padalagin spread it here like a fire. So please, first thank you everyone who helped here, and also please forgive me for not being perfect here. Forgive me for so many shortcomings which I had. I forgive you because I was hurt by many people here, but this is because a lot of people pushed my buttons, so this was a healing crisis for me also. So you are forgiven forever. I love you. Thank you. Thanks, Master Chao, because he is amazing. Yeah. I thank you all, every one of you, and I also ask you for giving me. Sometimes I got healing crisis too. Мастер Шао казва, че той също има своите лечебни кризи и моли всички вас, ако понякога е избухвал и е бил малко по-рязък в изказванията си, да му простите, той е простил на всички вас. И ви благодари. Lunch now? Lunch. Good.